С възражения срещу състава на проектокабинета на коалицията на промяната излезе лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Това е партиен кабинет, след като господин Асен Василев участва в него и ден. Разбира се, но пък от друга страна това е хубаво, защото ще носят отговорност. И ако в шаблона, образно казано, се намерят места за водещи наши експерти като министри, аз мисля, че може да се случи. Затова още няколко дни търпение, както каза и владиката, най-висша добродетел, без емоции, мисля, че би било само добре за държавата. В този му вид няма как да има такъв кабинет. Той поиска в състава да има и министри от първата политическа сила. От думите му стана ясно, че вратата за преговори и съставяне на правителство с Продължаваме промяната Демократична България все пак не е затворена. От партията виждат списъка с кандидат-министри като чернова, която търпи редакции. А фигурирането на Асен Василев като единствен лидер в проекто състава или израз на голямо доверие, или капан. От Възраждане подходиха критично към състава на кабинет. Смятам, че в конкретния случай коалицията между Продължаваме промяната и Доносническа България определено влиза вече в ролята на много активна патерица на ГЕРБ. Защото това всъщност е изпълване на условия, изпълняване на условия, което беше поставено от Борисов. Смятам, че в този случай се вижда кой диктува тона на отношенията между двете формации ГЕРБ и Продължаваме промяната и Доносническа България. Като политически шарлатани определи кандидат министрите на промяната лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов. Във Фейсбук той написа: Защо Продължаваме промяната Демократична България предлагат днес правителство при положение, че са втори и президентът още не е дал мандата на първите ГЕРБ и СДС? Нали има конституция и според най-важния закон на държавата първи правителство трябва да предложат спечелилата коалиция ГЕРБ и СДС? Това е някакъв водевил, който някакви прислужни медии обясняват като голяма политическа игра, а всъщност е нещо жалко и неразбираемо. ДПС и БСП до този момент се въздържат от коментар.